Тук сме с Георги Данев, Best of Draven, някаква карта там взел. Не знам колко се чува и колко не се чува, обаче Best of Draven заминава, се продава. Данев го дава за 11к, така че няма да го има на дек профайла в канала. Ама пък се видим в хотела с продължението на дек профайла. Така, завръщаме се с Георги Данев. Този път иска да чака да се стаква дека. Обаче това е пост-регионалното. Мина, за съжаление не взе евента, абсолютен нуб. Кръгъл, падна от Иреля, падна от себе си, от някакъв рандом кенен. Хикс 2, ужасен резултат като цяло. Даже и за топ 8 не влезе. Ама пък взе един Best of Draven. Естествено той не е тук. Данката само може да си отвори Revolut акаунта да покаже на клипчето Best of Draven. Така, завърнахме се. Данката вече си успя да се стакне дека. Ето го, Draven. Този не е Best of, някаква команка. И другия Draven. Като цяло, това му е дека. Сега ще видим истинския Best of. Ето го тук истинския Best of. Добре стои според мен, хубава картинка има. Стига с толкова с него. Сега с дек профайла. Полета. 3 полета. Играем естествено. Това път наистина имаме рециталата. Не като на предния клип. Данката успя да се намери. Да. Да започна. Значи руните няма ги показвам. Гледайте предния клип също са 6-6, няма значение. Най-сетне същото пипала, знаем ги от предния клип. Меко е ясна работа. Пипала даже не знам дали къде са. Те пипала са в мейн дека. Сайд дек. Мек. Такива тъжки. Променил се е дека, мая. Такива. Това е стандартен. Як. Липсваше един Edge of Night. За Сингапурата може да отскаме. Така. Мейн дека. Малко по-различен е. Бейт на хората с предния клип. Бейтна. Исках всички Draven да си направят фейк Draven листа ми. Да мога да взема Best of Draven. Получи се, да. Не мога да обещая, че няма правя също Сингапур. Тогава за кой да ни гледат канала, психопат? Прав си. Абе, цялата работа на този канал е рад да ни дават безплатни баджове. Това е. Да. Ай дай с дека, че хората да ни няма чакат. Абонирайте се за... абонирайте се. Тим Галата, бе. Тим Галата. Се знаят канала. Ние те първа днеска го измислихме. Като разбрахме, че дават безплатни пасове. 2 падащи звезди. Падат. Идеята им е да убиеш нещо. Добре. Две неща по Охо, 4-ка. Охо. Давай по-бързо, хората тук... Опа, тази много влиза. Да, Евелинката я нямаше в първия лист. Евелината наеба... Бръснатата глава, да. Бръснатия са... Там не беше ли инферна, бе? Да ни спайкваш цените на инферните? Спайквам на Евелините. На Евелинци, добре. Церебрадви, защото... Охо. 3 ребюк, всички го знаем. Ти що не е фойл? Нямаш пари ли? Нямам пари. Може. Ама за тези имам. Те, защото от тия всички ги имат. Буквално всички ги имат. Охо. Флотгейта. Намеро си е 3 век. Значи, като дадеш Age of Night, трябва да повтаряме всичко, което казах. Няма нужда според мен. Знаят се. Хората знаят Age of Night, Draven. Сега всички знаем Age of Night колко е силно. После ще видим колко го играеш. 3, Кайси. Всички я знаем Кайсията. Да ви кажа колко тия съм отворил и колко съм... Знаят хората от предното видео, те са го гледали вече. Това е. Пикето, да. Имаше едно пике на предния лист. Едно ли беше? Да. Сега ги забуди. Появили са с критите кари. Един мек нямаше мек преди. Да, нямаше. За какво се играе мека? За кой матч? За всеки, който не е лилав. Да. Той е карта за ден 1, пипалата за ден 2. Пипалата за ден 2. Защото ден 2 игра само ще лилави декла. Рексай. Той е мой, между другото. Да, това ти го дам. Той влиза много. Една бройка, Саки лановчета. Саки лановчета, още Саки лановчета. Много сакват между другото. Age of Night. Що не играем 3? На предния билд играехме 3. Реално ми се щеше да играят трета.
Ама не знам какво да кътна. И не искам да кътвам нищо. Може в сайдек ще го сложа. Даже най-вероятно ще го сложа в сайдек, защото е яко само също Кенен. И също Мастера. И също Диана. И също Иреда. Ама за мен или? Май за мен. Ето най-добре. Мале, тази карта колко игра ми спечели. Може Третата бройка на Пайк. Може би повече игри съм спечелил с Пайк, отколкото с дека си като цяло. Защото с всички тези карти не съм спечелил толкова игри, колкото с Пайк. Брутална карта. Бих играл повече. Колко Ирели игра? Две. Бих една и загубих една. Не, да, 50%. Знаеш ли, бяха пуснали в листата Ирелията, че Дрейвъна я би 67% от времето. И аз така с... Мисля, че е 67 само защото му намаляш процентите. Аз го намалям. Да. Да, най-вероятно заради мен. И финалната карта е ни такива. Ни попа. Една бройка. Що е една бройка? Не, никой не знае. Понякога влизат като си втора и понякога... Те да знам и някакъв... Не знам. Играеш също Кенен, но не поледет милваш две, милваш го и опа, милва си хубава карта. Това е дека. Сега ще правим пак опенинг. Това е на друго видео. На друго видео. Ще направи, абонирайте се за канала, за да видите другото видео, което ще е пак опенинг.